Това е една цялостна програма за цялостно училищно развитие. И тя не работи за отделна класна стая или за отделен учител, тя работи за целия екип и за цялата училищна общност. Ние вярваме и работим за това всяко училище да бъде качествено, всяко училище да подкрепя всяко дете, с което работи и да насочи усилията си към това да търси различни начини, по които да разбере какви са нуждите на учениците и съответно да помогне на учениците да развият пълния си потенциал. Програма Училище за пример също така е насочена и към екипи, които са готови наистина да работят системно и целенасочено към тази промяна. Трябва да бъдат наясно с това, че този процес изисква наистина усилия, много инвестиция, личностна и времева такава, и за да може да бъде постигната. Програма Училище за пример включва два основни курса. Единият курс се нарича Лидерство в училище и това е курса, в който работим с лидерските екипи на училищата. Другия много важен елемент е педагогическия курс, в който работим с учителите. Всеки един от тези курсове се състои от отделни модули и във всеки един от модулите има обучителна част и част, в която съответните участници решават какво искат да изпробват в работата си и да бъдат подкрепени в този процес от ментор. Непрекъснато бяхме в контакт с задачи, с неща, които трябваше да изпълняваме и след модула. И тая наша активност много не държеше в позиция на да ни задържи мотивацията за работа, да искаме още, да научаваме още. И това беше много ценно, защото се чувствахме активни през цялото време. Нямаше момент, в който да забравиш, че вече след модула да забравиш за програмата. Програмата е по-различна, защото когато сме по време на обучение, ние учим чрез преживяване, точно така, както трябва да учат и съвременните деца. Може би програмата ни даде, пак казвам, гледната точка да се промени, така че може би да си поставим по-ясно целите, да ангажираме много повече учениците, не просто да преподаваме. Не просто да покажем колко знаем ние, а да разберем как се случва мисленето при учениците. Така че те виждат учители в една съвсем друга роля. Той не е толкова самотен в класната стая, той си има екип, работи с него. Освен това, вижда подадена ръка за партньорство. Това е много силно. Другото, което е, ученика вижда и себе си в друга светлина, с нови възможности, открива себе си. По друг начин възприема учебния процес. Не е онова скучно нещо, в което влиза, сяда, слуша, дават му домашна работа и си тръгва. Тук е малко по-различно за него като ангажимент, като има делегирана отговорност, която трябва да ръководи екип, да изпълнява определени задачи, билото творчески или нетворчески. Когато планираме едно обучение, се стараем наистина да сме помислили какво е най-смисленото и най-важното нещо за тях, което може да им се случи по време на обучението. След отговора на този въпрос търсим и начините, подходите, по които най-добре можем да случим процесите. Да открием как можем да поставим самите участници в взаимодействие, в специфичен контекст, така че те да достигнат нещо, което е важно, смислено, полезно за тях. Практическата насоченост беше много ценна. Всеки си тръгваше с някаква идея, която директно може да я приложи веднага. И не само, че си тръгва с идея, но той преди това е пробвал тази идея в курса, в обучението, в програмата. Програмата Училище за пример, тя ни вкара в процес на мислене, генериране на идеи и може би вземане точно на нашите решения за това как да ангажираме учениците, как да ги накараме да се чувстват щастливи и удовлетворени, как с тези ученици да постигнем по-високи резултати. Не се плашете от многото информация, която получавате. Тя е обобщаваща в началото, а след това се разделя на малки части, тя се поднася по
подходящ начин, тя е изключително полезна, тя ще ви бъде поднесена по интересен, интерактивен и запомнящ се начин, за да може да ви е полезна и това, което сте научили конкретно и директно да прилагате в работата си с децата. И тук добавям към този втори съвет. Децата са целта, ученика е целта на нашата работа. Екипа е средството, с което ние помагаме на учениците да постигнат своите лични и общи цели, които са за училището, а защо не и за областта, така ми се иска да кажа и за страната. За мен най-важното нещо, с което трябва да излязат участниците, както усещане, като разбиране от програмата, е, че те са отговорни за собственото си учене и изцяло държат в своите ръце решенията, които взимат, изборите, които правят. Те са творци на собствения си път, те създават своята визия и мислят за пътя, който ще ги отведе до нейното реализиране. Обученията за мен са изцяло базирани на тази философия и на това разбиране. Да, ние може би до някаква степен задаваме така посоката на мислене, но това как тя ще бъде разбрана, преведена, контекстуализирана е изцяло в полето на контрол, на власт на самите участници. След като преминах първата година от програмата, вече в мен се промени това, че навлязох в зоната си за развитие. Излязох малко от зоната си на комфорт и започнах да експериментирам повече. Започнах да се предизвиквам да правя неща, които в други моменти не бих правил. Започнах повече да си мисля за това как всеки един от нас функционира по различен начин и не може да очакваш всички в екипа да са с еднаква скорост. Или всички в екипа да те разберат, без да си обяснил подробно как разбираш нещата. Обичайно обученията ни завършват с това екипите да начертаят своя собствен път или своя план и да заложат конкретните дейности, към които те поемат ангажимент, че биха искали да реализират в класните си стаи и в училище изобщо. Това се случва с менторската подкрепа от страна на екипа на училища, за пример. Въобще ролята на ментора като поставена идея и позиция за мен е много интересна и ценна, защото когато екипа иска нещо да променя и да върши нещо ново, да изгражда каквото и да е, той има нужда от един страничен поглед. Да си свири часовника с някой, да получи ценни идеи, нова информация. Ментора по този начин върши нещо много ценно и той не е като патерица, но в същото време е като една светулка, която така или иначе ти помага да ходиш в пътя на новото. Ролята на ментора е да подкрепя, както всеки ментор. Училище, за пример, обаче, делегира едни правомощия, дава едни възможности на ментора да подкрепя училищата в различни фази на неговото развитие. В момент, в който училищата идентифицират своите предизвикателства, своите идеи, в моменти, в които се включват в обучение и ментора участва в дискусиите, в обсъждането. През цялото време насърчаваме активното общуване между отделните екипи, всъщност общуването както вътре в екипа, всеки какво тества, какво експериментира, какво пробва, какви резултати дава то, така и общуването между различните училищни екипи, за да могат да се обогатяват и да учат един от друг. И така до следващите предложени за самостоятелно проучване ресурси. Как да бъдат всички училища, за пример, в България, наистина? Може би с хора, които се втурват, но не да работят сами, а да бъдат като зъбно колело в една голяма машина, в която да се включат учители, учениците и всъщност да се случва всичко като екип.
има една такава крилата фраза, че ако всички учители по света отворят класните си стаи фигуративно, метафорично и буквално само за един ден и всички успеят да видят какво правят всички останали, проблемите на образованието ще бъдат решени за един ден.